И тази дами и господа, това е поредното събитие в рамките на проекта Глас през Европейс и Глас на Западните Балкани. Както знаете, есента направихме на обучение в Босилеград и сега по проекта е предвидено едно такова тук в столицата на България, в София. Не случайно е избора да бъде тук, защото темата ни е, как се казва, опита на България в рамките на Европейския съюз и предимства, недостатъци, това, което може да използват страните от Западните Балкани, за да може по някакъв начин да бъдат малко по-гъвкави в преговорния процес. Но аз не бих така и губил вашето време, а бих направил думата на Красимир Петков, който в една лекция накратко ще ни запознае с темата и след това може да отворим една дискусия, в която си поговорим. В рамките на днешния ден ще посветим и сградата на Европейската комисия, утре ще отидем и до историческия музей, където също ще намерим, надявам се, събеседници по темата. И в рамките на тези 2 дни с колегата, който в момента е зад камерата, ще се опитам да направим кратък документален филм по темата и общо взето това ще бъде нашата цел за тези 2 дни. Още веднъж ви благодаря за присъствието. Господин Петков, това беше от мен. Добре, благодаря Саши, благодаря отново за господин Димитров по-официално да се изкаже. За тази възможност отново да се видим, заедно да се съберем и за да отново да дебатираме тази толкова съвременна и така свързана с нашето ежедневие, практическо ежедневие тема, европейската интеграция, въобще европейската перспектива на Западните Балкани, какво сме научили ние като държава, като общество, като хора и какво можем да разкажем и така да откроим като акценти по тази тема. На практика, Сашо, като ми извънна, ме покани така да се видим отново за тази дискусия, за тази неформална лекция, ако мога да определя, ми спомена, дай да видим позитивите на европейската интеграция и негативите, не от ракурса на тази политическа, може и да определим до някаква степен и дезинформационна дискусия, която тече в обществото, а някакви практически аспекти, които са обита на хората. Да ги разкажат тези неща. Много, така си мислех, докато идвах насам, какво можем да кажем, в това съвремие много противоречиво разбиране на европейската интеграция и много негативизъм по тая тема. Аз спомням последния път, като идвах в Босилеград и така като носихме едни материали, свързани с предното събитие, мисля, че беше по проекта, как на границата митничарите ни питаха какво отидете да правите. Ни казаха, че европейска интеграция и така нататък. И те казаха нещо, което, за съжаление, се споделя и в България от доста хора, главно възрастни. Европейски съюз скоро ще се разпада. Югославия беше Европейски съюз. Нещо, което много така ми остана като спомен, като впечатление. За днес, така като също фактология в тази посока, бях подготвил няколко проучвания на Европейски барометър, доста така подробни проучвания на обществените нагласи. Оказва се обаче, че поне за България мнението на хората е тотално противоположно от тези така би ги казал неформални нагласи. Българина в голямото си мнозинство, над 60%, е убеден поддръжник на европейската интеграция. И когато се допитват до мнението на хората в тези изследвания, се оказва, че за нас като хора, като граждани на България и на Европейския съюз, са най-важни именно перспективите, които дава Европейския съюз като организация от гледна точка най-вече на икономическата интеграция и възможността на хората да пътуват,
да учат, най-вече да работят. Тоест най-важното измерение за българите от гледна точка на европейската интеграция са тия права и свободи, да можеш да работиш и най-вече са свързани с икономическото разбиране на европейската интеграция, но с така малко по-малко процентно изражение споделят и мнението за ценностната ориентация, т.е. свободата, независимостта, нещо, което е от голяма важност за вас като медия, медийната свобода, инструментите за гарантиране на правата на хората, свободното изказване. Всичко това, макар да са много динамични времена, много разнопосочни, особено в политически план, има своя отзвук, но така, това е едно положително нещо и положителен фактор на европейската интеграция, който прави впечатление и смятам, че е оптимистично от тая гледна точка на въобще всички ракурси, политическо говорене, най-вече с търсене на краткотрайни политически дивиденти на гърба на европейския проект и на гърба на европейската интеграция. Изправени сме с много дезинформация от различни страни и хората трябва, според мен, да развият критично мислене за справяне с тази информация. Иначе може да попаднат така в самата замка, самата замка за сегашния проблем. Друго, според мен, България да е в Европейския съюз представлява повече като позитивно, отколкото негативно. Дори забелязал съм нещо, дори тези, дето го критикуват и са от другата страна, те всичките, например, той мрази Европейския съюз, събира пари да пътува, отива в Европейския съюз. Музиката, която слуша, пак е западна. Техниката му, телефона, колата, филмовете, които са го... Всичко, което са го образували като личност, филмовете, дето е гледал всичко, нали? Искаме само да използваме, но не да сме част, само да сме отстрани като наблюдатели. И според мен Европейския съюз предлага много възможности, обаче също така според мен и доста ограничения и аз съм чувството, че България, примерно, е една такава страна, която малко остава на по-отстрани и другите така по-малки, което може би ние сме си виновни, може би ние сме се съгласили с такава позиция и не правим нищо по въпроса. Ама това е според мен някакво ограничение. Друго какво да кажа. Както вие споменахте, нали, това, че проектите не са реализирани както трябва, може да би пак си е наша вина, защото средства да ги има, ама ние не ги изразходваме както трябва. И това, да, и един проблем, който според мен е също така много зле се отразява, е от една страна е възможност нали, нашите хора да отиват да работят в западните страни, ама това довежда до това, че качествените кадри напускат страната и нямат намерение да се връщат, което нали, ни връща още назад. Намираме се пред сградата на Европейския парламент и Европейската комисия в София. Преди малко направихме опит да потърсим съдействие относно проекта ни, да ни приеме някой, да разгледам сградата, да ни разкажат малко за самата комисия и за дейностите, които те вършат. Получихме отговор, че трябва първо да изпратим по мейл запитването, което ние вече направихме и същевременно ни казаха, че поради стъкломленията и последните протести, които се случиха в сградата на комисията, в които следите се виждат и сега, има забрана за външни посетители. Така че не е направено специално за нас.
влизането е ограничено. Да се надяваме, че във рамките на днешния ден ще получим позитивен отговор и утре ще влезем. Това е, което мога да кажа от центъра на София, намирайки се точно през сградата на Европейския съюз. Говоря си с колежка, бих спокойно мога да кажа, София Георгиева от дирекция Балкани в Българска телеграфна агенция. С оглед на това, което си говорихме преди да направим този запис, нашия проект за членството на България в Европейския съюз и бенефитите, от които би евентуално могли да ползват страните от Западните Балкани. Вие като дългогодишен журналист, който следи тази тематика и следите изобщо събитията в тези страни, как виждате ролята на медиите в самите страни в процеса на евроинтеграцията или по-точно еврочленството на тези държави? Да, ролята на медиите безспорно е изключително важна и това е много видимо в страните, които вече се присъединиха към Европейския съюз, както са България и Румъния през 2007 година. Много ясно си спомням какво, бих казала, национално усилие беше в тези държави и в тези усилия безспорно участват, освен политическата класа, различните държавни институции, разбира се и медиите, които определено формират мнението и въобще възприятието на обществото към тези процеси. Така че ролята на медиите тук е изключително важна. Изключително важно е да бъде представено ясно какво се случва, разбираемо, за да може подкрепата и възприемането на европейските стандарти в страните кандидатки да бъде правилно разбрано от хората, да бъде ясно защо нещо се променя, какво ще последва от това. Така че медиите имат много важно място в целия този процес. И сега ми прави впечатление в страните от Западните Балкани, които са пътя си към членство в ЕС, видима е много активното присъствие на европейската тема в страните, които са по-напред в процеса си на присъединяване. Така, например, в Черна гора темата за европейските стандарти, за промени в законодателството, в всички процеси, свързани с пътя към членство в ЕС, са много по-активно отразявани, отколкото в държави, където подкрепата за членството все още е на по-ниски нива. Така че ролята... Коя страна или като цяло говорите? Като цялостно впечатление, но и, например, Република Северна Македония, дори в Сърбия в някаква степен се забелязва известно забавяне в процеса на присъединяване на Сърбия към ЕС в последно време. И това се вижда и по публикациите в медиите и в начина по който присъства темата за Европейски съюз в съответните държави. Така че си мисля, че ролята на медиите от една страна е много важна за обективното отразяване на всичко това и по разбираем начин за населението, но също и в известна степен и като един двигател, един подтип допълнителен в този процес, в този път. Много благодаря, София, за това мнение. За нас беше важно да си поговорим на тази тема. И аз. Разговаряме с Бисерка Бенишева, кариерен дипломат, посланик в Паневропа България по европейските въпроси. За мен е удоволствие да бъдете наш събеседник в рамките на проекта, който реализирам. Става въпрос за присъединяването на България към еврочленството и за, може би, бенефитите и ползите, които могат да използват държавите
кандидат членки от Западните Балкани. В случая ние идваме от Сърбия и за нас е много важна тази тема, защото така или иначе ние сме наясно, че Европейската общност няма алтернатива. В този ред на мисли, с оглед на това, че и вие сте били част от преговорния процес на България, участвали сте в много предварителни подготовки, комисии, включително вие ще кажете повече за това нещо. Искам да ви върна години назад, да ни разкажете самия процес на присъединяване в кратичък и естествено. И след това ще ви дадем още един-два въпроса, така че имате думата. Благодаря за вниманието и за интереса. Действително аз принадлежа към това поколение, което преди 20 години проведе преговорите и осигури договора за присъединяване на България. Не ни беше лесно, никак даже. От България подаде молба 1995 година за членство. Започнахме преговорите през 2000 година и ги приключихме през 2004 година. На 25 април, точно преди 20 години, 2005 година подписахме договора за присъединяване. Разбирането ни винаги е било, че всъщност членството на България в Европейския съюз трасира една нова пътека за поколенията след нас. И се радвам, че сега, 20 години по-късно, младите българи оценяват това, че България е член на Европейския съюз. Не знаят какво ни е струвало, колко много работа е било и в България, и в Брюксел по време на тези преговори и подготовката за членство. Но от всички анкети и проучвания, които се правят, младите хора смятат, че на Европейския съюз могат да му имат доверие, защото Европейския съюз ни защитава. Той ни защитава като една малка държава в всички тези глобални турбуленции, които настъпват. Защитава ни икономически. Висока оценка на членството дава и българският бизнес, не само поради свободата на движение, но също така достъпа на България към европейския пазар е привлекателна точка за чужди инвеститори, които чрез България имат достъп до този пазар. И всички тези аспекти на членството, не споменаваме солидарността, защото действително като бенефициент по фондовете, регионалния фонд, социалния фонд, кохезионния фонд. В България, ако пътувате, ще видите много табели на проекти, финансирани от Европейския съюз, особено в моменти на кризи, както беше финансовата криза 2008. Инвестициите бяха основно от фондовете на Европейския съюз. Така че в този смисъл Европейския съюз се защитава. От перспективата на днес, на днешните турбуленции в световен мащаб, действително членството ни е една гаранция за сигурност за България. Ние чрез членството ни се осигурява достъп до пазари на над 50 държави. Европейския съюз има изключени двустранни споразумения за облегчен търговски обмен. Нещо, което на нас би ни струвало страшно много, ако трябва сами да го договаряме. И разбира се, трябва да кажем, че глобалните предизвикателства са от такъв мащаб, че никоя страна не може да ги реши сама за себе си. Това е, което така бих обобщила от перспективата на днешния ден за членството в Европейския съюз. Но пак казвам, не ни беше лесно. Имаше моменти, когато трябваше да се правят компромиси. Залогът беше присъединяване или отлагане. И мога да кажа като български дипломат, че тогавашните правителства на България не се побояха да взимат
решения, дори понякога без обществена подкрепа в страната. Но това, пак казвам, залога беше членството и трябваше да се направят някои компромиси. С удовлетворение го казвам от днешна дата. Ако ми сега позволите да ви попитам, след вече почти 20 години еврочленство и от преди няколко месеца и шенгенско такова, което е много важно, какъв евентуално съвет могат да чуват управляващите в страните от Западна Европа? Европейския съюз готов ли отново за разширяване? Има ли желание да така отвори вратите си за нови държави? Какво самите държави трябва да ускорят, да пожелаят да направят, за да се случи нещата? Вижте, това е една двупосочна улица. От една страна Европейския съюз казва: да, готови сме, тези, които желаят, могат да се присъединят, и аз мисля, че с последните решения на Европейския съвет от миналата и от по-миналата година, 27-те държави заявиха, че разширяването е инвестиция в стабилността и сигурността на Европа. Нещо, което пряко засяга нашия регион на Балканите. Така че от страна на Европейския съюз съществува в момента и е заявена политическа воля за политиката към разширяване. От страна на страните кандидати е важно, освен на вътрешният консенсус, политическия консенсус, мога да кажа, че за България през всичките години, когато се подготвяхме за членство, имаше широк политически консенсус и висока обществена подкрепа. Това е от страна на кандидатите, защото няма как да се поемат ангажименти и да се правят реформи, ако вътре в страната няма политическо съгласие. И последен въпрос. Все повече виждаме малка политическа криза, нестабилност навсякъде, включително и в държавите в Европейския съюз. Виждате ли едно така добро бъдеще и как евентуално може тази криза да бъде преодоляна за европейското общо семейство? Аз мисля, че европейците вярват в бъдещето на Европейския съюз и пак казвам, всички изследвания на общественото мнение показват, че европейците вярват в бъдещето на Европейския съюз. Вътре в Съюза, разбира се, ние сме 27 държави, имаме различия национални, културни, исторически, и тези различия се проявяват не толкова по нашите вътрешни политики вътре в Европейския съюз, а по отношение на външната политика и политиката на сигурност и отбрана, които са национална компетентност. Това може би създава впечатление, че Съюза не има някакви противоречия. Не е така. Членството е равноправно на всички държави членки. Дали една държава има някакви резерви или някакви свои национални предпочитания, това се отчита, за да има решение с консенсус. Именно защото външната политика е национална, макар че се казва обща. Дай следваш, много заецкова. Не мога. Да, още. Само сега. Тя е на суверенитет на държавите членки. Постигането на единодушие по външно-политическо действие понякога отнема по-дълго време. Много ви благодаря за този разговор и желая успех на вас. И аз благодаря за интереса към България. Намираме се в двора на Националния исторически музей. Последната ни задача е да запишем пункта или мястото, където се съхраняват хемикала, печатите, подписите на делегацията, тогава предводена от Симеон Сакскобургготски, тогавашния министър-председател, министър на външните работи господин Паси и президента Първанов. Влизаме, за да запишем и тази малка част от нашия филм. Това е химикалката ДАС, която 2005 година е разписана от президента Първанов в Сочи, договора за присъединяването ни към Европейския
Европейския съюз, като знаете, че това е дълъг процес. Всъщност той не се изчерпва с този подпис. Тук са също така подписите на много от държавните лидери по това време, всъщност на различните европейски държави, както и снимка всъщност. По време на подписването на този договор както виждате, Люксембург, България се присъединява заедно с Румъния. Знаете, че фактически нашето влизане се случва на 1 януари 2007 година, 2 години почти по-късно. Останалите неща, които виждате в тази витрина, са подаръци, които България получава около всъщност присъединяването си към в случая Европейски съюз и преди това 2004 година НАТО. Тук е всъщност на тази снимка може да видите включително президента Първанов и тогавашния премиер Паси, всъщност външния министър и Симеон Сакскобургготски, тогавашния министър-председател. Да, остава накрая да кажем, че благодарение на Българска помощ за развитие се случва нашия проект, така че използваме времето да заблагодарим за доверието и за подкрепата и надявам се, че с инициативите, които правим, така трупам кредитно доверие и да се надявам в бъдеще пак да имаме сътрудничество с тази програма.